И здравейте, маляци! Аз съм Тони БГ. Това е втори епизод от нашата поредица Goodcraft. Да. Първи епизод го снима Христо БГ 12, но аз също се чувах в неговия епизод. В първи епизод играхме двамата мултиплеер, така че очаквайте клип. Така де, сигурно вече сте гледали клипа, понеже първо ще качим първи епизод и после втори, така че да. Вие вече сте гледали клипа сигурно, а ако не сте, може да отидете в канала ни и да видите клипа. Да, това е втори епизод на извънредната Майнкрафт поредица. Да, Христо, между другото хора, Христо може да не се чува, но аз говоря с него по месенджер. Просто микрофона му е бъгнат и той не се чува. Добре, казвай. Да бе. Добре, хора, за малко ще спра клипа на стоп. Добре. Само един въпрос. Значи, Демек се родимо по клипове. Аз трети. Имам си четвърти. Да. Ох. Така, хора, върнах се. Сега мисля, че Христо се чува. Ега. Да. Така. Аз тук събирам дърва и чувам паяк. Аз също събирам дърво. Моята... Знаеш как се чупи дърво? Как се чупи? С дърво. Дърво се чупи с дърво? Логик. Number one логик. Използваме саплинг. Аз се загубих. Не. Къде си? Къде си? Не знам, аз не знам къде съм. Копам теча дърва. Ете парцул. Какъв парцал, бе? Къде си, бе? Чакай. Парцул, виж тука. Ето го, виж. Чулова дърво. Как го гледаме като на ендарталци, човек, сякаш е някой извънземно. Взима ли си го ти? Аз го... Билета. убих. Така е. Горкия мъчи пиленцата. Ужас. Що мъчиш горките пиленца, бе? Чотка. Ма не е хубаво да се мъчат пиленца. Те ти дават перца. Отваря удрето просто. Че докато го удариш, аз вече го убих, бе. Христо, искаш ли тук да си правим къщата? Виж, так му разчистих. Добре, Гомо, къде ти е? Той нали искаше на плажа. Ами да си ходи на плажа. Как бе, той е моряк на плаж, на брега. Моряк! И гледал ли си като малък по плаж? Макар че в истинския свят той е доста далече от морето. Е моряк. Аз имам братовчет при тебе. Добре. И мога да дойда на гости юли месец. Охо, идвай, поканяй се. Ако знам къде само да идваш. Ще се срещнем някъде. Да. Между другото хора, сега цепим дърва и аз мисля да спирам да цепя дърва, защото имам достатъчно стаки 52 дървета. Ще събера 2 стака и спирам. И аз ще направих братлочка. Да. Между другото хора, нямат си на представа колко път съм рейджал извън кадър. Питайте Бадви Христо. Колко рейджвах извън кадър.
Речи, които всякъде половин час се чуда как да направя така, че той да се чува. Бадви Христо знае как се мъча. Ужас. Половин час речи, които всякъде, а пък Бадви Христо даде умната идея. Просто да ми се обади по телефона. Толкова лесно. Само да питам нещо. Например, ако Гомо играе с нас, как той ще чува нас? Ще бъдем по-отделно. Един път аз и ти, един път ти и Гомо и така. Ако той иска и тримата? Трудно ще стане. В принцип може да говорим трима души по цела. Ама как? например, ти си ми звъннал. Да. И Гомо на мен ми звъни. И аз му дигам и слагам нещо там, някакво такова и може да говорим трима души. Ама ти трябва да задържиш мене, докато говориш с Гомо. Това означава, че ние двамата не можем да говорим, докато ти говориш с него, така че. Не, той, нали, как говориме с тебе, той ми звъни. Таплинги, ако искаш ги засей пак. Нали, той как ми звъни и говоря с тебе, дигам му, тебе че сложа на пауза, че ми пише там да сложа двама ви при мене и демек вече мога да говорим. Добре, големи архитектурни, голям талант, голямо нещо, не те разбрах изобщо обаче. Те си страха. Човек ще разчисти още малко дървета и почвам да правя къща. Добре. Аз тук си подреда инвентара. И естествено ще направя на ден, между другото хора, това не е чит, все пак. И да. Ти вече го казах. Скелет, помощ! Аз съм тотален нуб срещу скелетите, затова моля за помощ. Аз съм про. Скач на лах. Гледай, ти направим скач. Чувам как спамиш. Знам. Знаеш един мой приятел, играеме, нали, PvP. И вика, че съм хак, защото спама мега бързо. Да, знам, човек, ти спамиш като ненормален, буквално се чува как спамиш. Ама то ми вика, че съм хака, разбираш ли, ама аз викам не. Казах му как да спами, той пак се му без той. Аз му дам шанс да ме докосне, той ми вкара само 3 удара, аз му вкарах телефон. Аз ти вярвам обаче, че не си хак, ти спамиш като ненормален. Защото си знам начините. Всеки вика, срещу който играя. И срещу тебе, и срещу Гомо, и срещу всички съм играл. И всеки ми вика, че съм хак. Нали? Лина, може да докоснем? Да. Ако, например, ако сме един до друг и играеме друго, нали си играем от нормалния Майнкрафт, защото тук тия приложения понякога лаги. Нали, лагва понякога и удриш човек и той се телепортира. Тия приложения и най-добре да сте един до друг и е така. Знаете, ще Wi-Fi връзка ловите и си играят един до друг. Да, най-добре така. И Гомо, нали, играхме Multiplayer Master, там едно това, ти не искаш да играеш. Да. Всеки път ми вика, че съм хак. То по едно време наистина беше хак, защото имаше толкова много кучета и кокале. За тогава си признай, че беше хак. Човек, ти на спами и толкова кучета по пода. Едва те убихме. Тогава ние вече почнахме чисто PvP, нали? И двамата имаме едни и същи неща. Да, но преди това имаше 6 хак. Да. Ти разбираш, аз го разцепвам такова и след направо да, спама. Аз съм хиперзле в PvP и се чуя как съм толкова добре в PvP-та човек. В смисъл, аз съм тотален нуб в този PvP.
И братовчетка ми, тя има сега някакъв шибан телефон, нали, тя играе Майнкрафт. Тя беше по-добра от мен на PvP. Сега като ти дадох тя си взе някакъв шибан телефон и сега е станал с този телефон много зле на PvP. Ама преди ме къртеше ме. Аха. Тя е по-добра от мен. Ясно. То така е, то зависи и от телефона. Ако имаш някакъв телефон, дето спича на всяка секунда, ти не можеш да завършиш буквално в Майнкрафт. Да. И тя сега има това хубав телефона на Майнкрафт и цикли леко. Тя приемаш някакъв Samsung Galaxy. Нещо си буквално ме кърпиш. Ама аз тогава също шибан телефон. Ама Samsung да са големи машини, бе. Не знам. И сега съм с някакъв Wings City и ти казвам кърта. И всички ми викат така. Наистина, всички викат как, ама не. Добре, човек, аз още една минута снимам, защото клипа става 12 минути близо. Добре. Ще цепи още малко дърво и следващия епизод ще строим. Да. Следващия епизод сигурно пак сме двамата. Не се знае. Абе, Христо, ти снимаш ли? Не, нали ти снимам трети епизод. Да. Мраза като ме наричат как. Това е. Чакайте да направя още един двоен чест и... Добре, тъкно да имахме тема за хакери, нали? Защитава ли си някой сервери хак? То има. Доста сервери има хакери. Защото нали аз играя в един сервер, някакъв хакер, нещо какво прави. Нали? Стои си едно място, стои си изведнъж. Бум. Да, нали? Ето седи, изведнъж бум. Да. Хубаво е, хора, лайк, subscribe, ако ви харесал този клип и тази поредица. Не забравяйте да се абонирате за каналът ми за The King BG или само The King, това е нашия канал. И да, надяваме се да станем буквален смисъл King, sadете на YouTube. Но ще се иска много снимане и забави, за да заслужим тези абонати. И да, ние бяхме The King, абонирайте се за нашия канал, лайк, subscribe. Да. Бай! Това е Христо, бе. Смешко? Да. Чао!